Добър ден! Добър ден! Според вас, изглеждат ли българките като леки жени? Ами те не изглеждат, те са си, защото костната им система е по-лека поради липса на цинк, ако това имате предвид, като лека жена. Леки жени са тези, които ходят по мъже и са по-разкрепостени. А вие от тази гледна точка и да, и не. Дъщеря ми, например, не е лека жена, въпреки че тя е около 45 кг, нали, тежи. 100% е тежка жена. Значи от тази гледна точка. Тя не е леко момиче. Имах една огромна кирка, тя беше около 5 метра голяма. Прадядо ми е къртил с нея големи скали там към Враца. И с тази кирка реших да видя кой от синовете ми е крал Артур. И я забих в един камък. Дъщеричката ми се беше наредила и аз си казвам: моите момиче, това е мъжка работа, не дей тук да стоиш, отиди да си играеш с куклите от Вар, нали, където съм ти направил. Тя вика: не, аз ще пробвам. И се покачи по кирката и аз се загледах и гледам, тя се спусне по нея като пожарникар, а беше на 3 годинки. И сега ходи по нощни барове и там има пилони и пак тренира за пожарникар, защото това е на нея мечтата да стане пожарникар, тъй че тя не е лека жена, ами пожарникар. А според вас как изглежда една лека жена? Значи една лека жена изглежда като жена ми, ако трябва да съм по-честен, въпреки че ме е срам да си го призная, но жена ми е лека жена, в този смисъл на думата. Тя е някъде около 168 кг, обаче си е лека жена. Гледам я, ходи, нали, сутрин рано стане и обърне някой камион, нали, с асфалт, хубаво да се натрупа, нали, и си направи кола маска, нали, за да я гледат мъжете. Това е срамно мен, ако питате, ама тя си го прави. Караме, нали, с багера да й дърпам космите, нали, вързвам космите за зъбците на багера и тегне, нали, защото иска да има по-дълги руси косми, нали, на около устата. И това пак, нали, за да привлече внимание на мъжете. Аз така или иначе не я виждам много жена, защото съм по мините. Тъй, че от друга страна пък това не ми прави впечатление. Благодаря ви, довиждане. Довиждане. Само не мога да разбера защо ме снимате мене, като аз искам да гледам Гълъмов.